един консултант, фелиситатор и всъщност човек, който вярвам ще сподели себе си и който ще ни покаже как да събудим собствения си живот. Моля вашите благословения за нея. Благодаря ти за хубавите думи, Радо. Наистина не лъжи. Истина е. Наистина се познаваме много време. И също така искам да благодаря за цялото съдействие до момента, да ви се извиня предварително за това, че презентацията няма да е в формата, който трябва да бъде, поради технически затруднения, но пък няма да разчитаме на нея, защото тя е просто една пателичка. И така, може би не сте попаднали случайно тук, може би всеки един от вас има нещо, което го води, нещо, което така иска да си вземе за себе си. И тъй като формат е само 45 минути и няма как да ви питам по-отделно какви са ви очакванията, затова ще ви помоля така да влезете с едно намерение в днешната лекция, нещо, което искате да си вземете от днес, нещо, което искате да научите за себе си. И с това ваше намерение ще започнем. Така, това е нашата програма и ще се опитам да направя един кратък самоанализ в началото, с който да си отговорите на някои ваши въпроси. Ще развенчаем някои митове за благополучието, ще разберете как нашия мозък доста често ни саботира в това да бъдем щастливи. И ще ви издам някои от бъдещите неща, които са част от моя професионален път и може би би ви било интересно и да се включите в тях. Но сега като за начало искам да си представите, че се намирате на една стълба. Тази стълба на дъното стои вашето усещане за това къде се намирате спрямо живота си. И започвате да се катерите по тази стълба. Към върха. Върха е 10. Върха представлява най-добрия възможен живот за вас. А дъното най-лошия възможен живот за вас. Искам да се затворите очите за много кратко време и да усетите къде се намирате по тази стълба от 0 до 10. 0 е най-лошия възможен живот за вас, а 10 най-добрия възможен живот за вас. Не го мислете много. Първото, което сте си намислили, това е. Готови ли сте? Добре. Това са резултатите. Тези, които се намират на 7, 8, са всъщност едни процъфтяващи хора. Те са с положителни възгледи за живота си. Този инструмент много го ползваме в какви ли не варианти, но винаги дава надежни резултати. Тези, които са на 5-6, на стъпало 5 и 6, са тези, които изпитват трудности в живота си и по някакъв начин се борят с него. А тези, които се намират до 4-то стъпало, можем да кажем, че може би са страдащи в този момент от живота си. И те имат така по-песимистични възгледи за сегашния си живот и за следващите няколко години. Това е един кратък самоанализ. Какво трябва да се случи в живота ви, за да бъдете щастливи? Нека всеки да си помисли сам за себе си. Какво трябва да се случи? Okay. Виждам очуда, замисляне, объркване. Добре. Някой още не знае точно какво. Надявам се, че ще разберете. Ще започнем с едни митове за щастие. Искам да се извиня за това, че може би ще ви стане доста дискомфортно. Ще усетите, че мозъкът ни всъщност е доста поварен и доста негативен. Но вие сте тук, за да бъдете едни съзнателни хора, нали така? Не се притеснявайте. Ще видите, че не е страшно. И първия мит. Ще съм щастлив, когато намери идеалната работа, спечеля повече пари, срещна истинската любов с родната си душа. Изглеждам перфектно, отслабна и какво ли още не. Само че това са едни митове, защото изследванията показват, че
цяло няма силна връзка между усещането за нашето благополучие и материалните неща в живота. Със сигурност това ви е логично, допускате, че е така, но интересното е, че дори хора с материалистично отношение към живота са по-склонни да са неудовлетворени по-късно в живота си. И нещо, което е много неприятно, но трябва да го кажем, едно интересно изследване, че когато срещнем любовта си и създадем семейство, когато имаме тази истинска любов в живота си, сключим брак, няколко години по-късно щастието се връща към изходно ниво. Аз иначе съм омъжена, нали, не ме гледате, че съм безпръстен, но се притеснявайте, това не е нещо лошо, ще разберете защо. Това са изследванията. И не се чувстваме толкова зле, когато ни откажат работа, колкото си мислим, че сме се щели да се чувстваме. Тоест, забелязвате, че нашата преценка въобще не е вярна за това как ще се чувстваме. Окей. Ще разберете след малко защо. Обаче първо трябва да започнем с това, какво означава да процъфтяваш. Много е важно да отбележим това, че не е просто да се чувстваме щастливи. Обикновено си пожелаваме за лични празници, да сме живи и здрави, да сме щастливи, нали? Обаче, всъщност, щастието е нашето моментно състояние. И когато говорим за благополучие, това означава, че не просто сме щастливи, а харесваме живота, който водим. Пак ще го повторя. Не само сме щастливи, но и харесваме живота, който водим. Обичаме живота си. Тоест, от една страна се чувствам щастлив, от друга страна харесвам живота си. Разбирате ли? И доста объркване има по тази тема. Защото можем да сме щастливи, аз мога да съм щастлива сега, че съм тук с вас, но да не водя щастлив живот, да не харесвам живота си. Обаче, когато харесваме живота си, ние по-често имаме поводи да бъдем щастливи. И има един модел на Gallup International Association, може би повечето от вас са чували, който показва, че без значение къде се намираме по света, каква националност сме, пол, раса, ние всички се стремим към едни и същи неща. Ето този кръг, който виждате. Искаме да имаме успешна кариера и не само успешна кариера. Искаме да обичаме това, което правим всеки ден. Искаме да имаме значими взаимоотношения в живота си. Искаме да сме финансово стабилни. Какво означава това? Това означава да управляваме парите си добре. Изследвания показват, че нашата удовлетвореност от финансовите средства, с които разполагаме, няма нищо общо с числото, което стои за тях. Това зависи от това как управляваме парите си. Управлението на средствата ни. Дали ни стигат? Може да разполагаме с 200 000, 20 000, 2000, но как всъщност управляваме тези пари? Физическото ни благополучие не само да се чувстваме физически привлекателни, но да се чувстваме, че имаме достатъчно енергия да правим нещата, които обичаме. И какво се дефинира за така наречената комюнити общност? Да харесваме мястото, на което живеем. Тоест, оказва се, че тези сфери на благополучие са общочовешки, кроскултурни и всички се стремим към тях. Това, каквито ми слагаме, са наш индивидуален избор как да ги опишем, но в същността си всички се стремим към това. И се оказва, всъщност, че процъфтяващите хора са тези, които имат възможност най-идеално кръгче. Тоест, инвестират време и енергия поравно във всички сфери от живота си. Разбирате ли? Тоест, това балансирано разпределяне на нашия ресурс във всички сфери от живота ни прави успешни, прави ни добри във взаимоотношенията си, прави ни добри в работата си, добри в здравето си, добри в абсолютно всичко. И ние сме щастливи, ние процъфтяваме. Оказва се, че тайната формула е да отделяме време за всички важни сфери от живота си. Може би около 20 групи съм имала възможност да използвам този инструмент и искам да ви кажа, че работи безотказно. Насърчавам ви да го направите вкъщи, защото в момента нямаме време, но когато прокарате една линия, къде се намирам в момента и къде искам да се намирам, най-често виждаме една начупена линия. Разстоянието между това къде съм сега и къде искам да бъда, показва на къде трябва да вървим. Например, може
можем да инвестираме твърде много време в работата си за сметка на социалните си контакти или за сметка на здравето си. Тоест, всяко едно хиперинвестиране в определена сфера води до дефицит в друга. Така че това е един много хубав инструмент пак за самоанализ и това, което вече ви споменах, няма да се връщам към него. Това е друг модел, доста известен, но това, което стои зад него е следното, че всеки ден ние е добре да преживяваме позитивни преживявания. Включително емоции и чувства. Разликата е, че едното е по-краткотрайно, другото е по-дълготрайно. Също така е много важно да сме ангажирани в процеса, да усещаме този така наречен флоу, пълна погълнатост от това, което правим тук и сега. Да имаме едно усещане за смисъл в ежедневието си и разбира се да си поставяме цели задачи, които водят до успехи, които да ни карат да се чувстваме още по-мотивирани да полагаме тези усилия. И в групите, които имаме, всъщност правим това, да прилагаме тези модели според нашия живот и да имаме една техника, пърма се казва модел, от понеделник до петък. Така че е доста постижимо. Окей. И сега ще си кажете, добре, да, обаче не сме точно еднакви, нали? Различен характер, от различни семейства идваме, някои са израснали в по-спокоен емоционален климат, други не чак толкова. Само, че интересното е, че гените, нашата генетична предразположеност, разбира се, тя винаги играе на 50%. В това колко щастливи ще се чувстваме. Само, че има ни други 10% житейски обстоятелства, които, за съжаление, също не можем да ги контролираме. Тоест, гените и житейските обстоятелства, какво ще ни се случи в живота, няма как да го контролираме, обаче остават едни 40%, което е почти половината, върху което можем да се концентрираме. И това са начини на мислене, поведение и оттам вече навиците, които изграждаме. И така се върти в един порочен кръг. Навици, мисли, поведение, навици, мисли, поведение. Така. И сега. Как мозъкът ни саботира благополучието? Искаме да сме щастливи, обаче нашия мозък не ни разрешава. Защо така става? Така. Науката, която се занимава с това как мислим, се нарича когнитивна психология. И тя извела много хубави изследвания за това, защо не можем да преживяваме щастие. Какво ни саботира щастие? Например, мислим, че нова материална придобивка. Кола, купуваме си апартамент, къща, постигаме нещо в живота си, позволяваме си го, но някак си радваме му се, но много краткотрайно. Много по-краткотрайно, отколкото си мислим, че ще бъде. Защо се случва това? Всъщност, нашите желания са водени не от реалния ни опит, а от нашата памет и от въображение. За доста от нещата ние нямаме опит. Давате ли си сметка? Това всичко остава в сферата на въображението и какво си спомняме. Освен това, имаме склонност да предвиждаме грешно бъдещото си емоционално състояние. Колко силно ще се радваме на нещо. Или колко щастни ще бъдем от нещо. Ние сме ужасни в тези предположения. Надценяваме фактори като статус, емоции, пари, пренебрегвайки вътрешни базови потребности. Сега знаете за пирамидата на Маслоу, вече като сме задоволили тези базови потребности, храна, сигурност, така нататък, се качваме вече по-нагоре и имаме нужда от свързаност, имаме нужда от смисъл, имаме нужда от принадлежност. И именно ние пропускаме тези важни фактори за сметка на други такива. И защо желаем нещата, които ни правят щастливи? Ами защото ние свикваме с обстоятелствата. Без значение дали са положителни или отрицателни в живота ни. И това не е изцяло лошо, защото когато имаме негативни събития в живота си, всъщност ние доста по-бързо се адаптираме, отколкото си мислим. Това е хубавата новина. Доста по-добри сме в адаптацията към лошото. Само че сме много добри в адаптацията към хубавото. Затова има една приказка: човекът е неблагодарно същество. Така. Друг начин, по който мозъка ни саботира щастието. Как? Ами, ние се сравняваме с другите. Има едно изследване за медалисти, при които се оказва, че бронзовите са по-щастливи от сребърните, защото са имали различни очаквания.
Тези с среброто си казват, можех да взема златото, а тези с бронзовите си казват, класирах се, там съм, нали? Така че сравнението се казва, че е много ключово. И също е важно да знаем, че нашия мозък не мисли в абсолюти. Ние винаги мислим през някакви отправни точки, референции. И интересното е, че когато липсват обективни, някаква обективна информация за това колко добре се представяме в нещо, ние винаги започваме да се сравняваме с другите. И така, това е нещо много несъзнателно и когато постоянно ни се случва, доста подкопава психичното ни благополучие. И нещо по-интересно, ние винаги искаме да сме по-добри от другите, да сме по-добри от предишната си версия и за това също доста често се чувстваме нещастни. И сега, другото нещо се нарича хедонична адаптация или адаптация към щастието. Тоест, отново, привикваме към нещата. В случая привикваме и към положителните неща в живота ни. Връщаме се към относително стабилно ниво на щастие винаги. Тоест, винаги имаме едно ниво на благополучие, което много трудно се променя. Въпреки обстоятелствата, колко добри неща ще ни се случват в живота, колко негативни, за съжаление имаме едно стабилно ниво на щастие. Ще ви кажа как може да се промени. Но със сигурност не е с краткосрочни покупки и бустери на щастие. И какво се случва? Привикваме към новото нормално, избираме нова референтна група. Аз тъкмо съм постигнала нещо и вече гледам към съседа, който е 10 години преди мен. И на всичкото отгоре си повишаваме и стандартите и очакванията. Ние точно сме постигнали това, което искаме. Обаче не. Пак сме нещастни. Ние сме вече с следващите очаквания и стандарти за себе си. Така. И ето за това ви говорих с презентацията си. Оказа се, че сме много лоши в това да предвидим как ще се чувстваме, което ви казах. Защо се случва това? Защото надценяваме и подценяваме нещата, които ще ни направят щастливи. И това се случва най-често за това, защото нямаме необходимия опит. Ние го правим. През настроението си тук и сега се опитваме да предположим как ще се чувстваме в следваща бъдеща ситуация. Представяте ли си? Ако наистина усетим това, ще си дадем сметка колко е абсурдно. Така. И сега въпрос ми към вас. Какво трябва да се случи в живота ви, за да бъдете щастливи? Мислим погледни? Добре. Сега, всички тези неща се тренират. Всичко, което ви избори, не трябва да ви отчаява. Не се притеснявайте. Това е просто как работи мозъка ни. И когато знаем по-добре как работи мозъка ни, ние можем наистина да го управляваме. Представете си това като някой наръчник за нашия мозък. Много е важно да знаем как работи той. И сега ще ви издам малко от това, което можете да правите, за да навигирате мозъка си към благополучието, а не да осуетява вашето щастие. Или това са навиците на процъфтяващите хора. Те инвестират в преживявания, не във вещи. Изграждат навици, които носят повтарящи се позитивни преживявания. Търсят обективна информация за самопроверка. Избират адекватни референции за сравнение и подкрепяща среда, вместо среда, в която само да се съревноваваме. Прекратяват хубавото с идеята да не се адаптират изцяло към него. Може би сте гледали някои формати, свързани с Евгений и така нататък. Искам само да си представите един определен натоварен персон, как винаги си тръгва в момент, в който стане най-хубаво. В момента, в който стане най-хубаво, спираме. И си оставаме с хубавото усещане. Или отивате на гости и точно когато стане най-хубаво, вие трябва да си тръгвате, защото утре сте на работа. И си казвате, колко хубаво стане, аз точно тогава си тръгна. Ето това е този принцип. Да прекратим хубавото на време, така че да си запомним хубаво. Търсят удоволствие в процеса, не само в резултата. Още един принцип. Разграничават мислите от фактите. Много важно. И
също така се осланя на някакъв реален опит. И се опитват да създават малки положителни преживявания, които ние така пропускаме в ежедневието си. И разбира се, обръщат внимание на всички сфери от своя живот. Опитват се да отделят по-равно време и да инвестират в всяка сфера от живота си. И разбира се, практикуват благодарност и така наречения mindfulness, защото това ни дава усещане за заземяване и това ни помага да не се утаме в минало и в бъдеще, а да сме тук сега. И сега стигаме до това, как изразяваме и получаваме любов. Минаваме на тази тема, защото в момента с вас правим един маратон през най-значимите теми, които вълнуват хората. Не се притеснявайте, не е нужно да помните. Ще си вземете това, което имате нужда, обещавам ви. Езиците на любовта. Най-вероятно сте чували. Някои така се усещат обичани, уважавани в момента, в който чуят комплимент, похвала, окуражаване за нещо, което са взели като решение или път, по който са тръгнали. Други хора много оценяват качественото време. Това някой да седне и фокусирано да бъде с теб. Спомням си една човека, с която работих. Жената беше потресена от това, че мъжът не разбира и каза: аз искам, когато седнем, да виждаш само мен, да махнеш слушалките и да виждаш само мен. Това е всъщност един пример за фокусирано внимание. Това е качественото време. Подаръци. Те не са само материални. Те са символ на това, че сме си направили труда да помислим за някой. Услуги. Доста често някои хора разбират любовта през това да им бъде помогнато, да бъдат подкрепени в нещо. Или просто това да бъдат докосвани. И между другото за децата това е най-важният език на любовта. Те имат нужда от това да бъдат докосвани ежедневно, постоянно. Така го разбират. И сега, според вас, кой е вашия език на любовта? И този на вашия партньор. Различни езици ли говорите? Разбирате ли се помежду си? Да, не. Горе-долу. И сега ще ви разкажа за знаците на признание. Това е тази нужда да бъдем забелязвани. Това е усещането, което преживяваме, когато другия ни погледне и ни забелязва. Това е реакцията, която идва към нас. Забелязвам те. Виждам те, чувам те, усещам те, разбирам те. Но забелязвам те е всичко, от което имаме нужда. И тя може да бъде вербална, може да не бъде казана с думи, може обаче и да не е такава. Може да е през езика на тялото ни. Може да е просто усмивка, кимване, поглед. И интересното е, че това е основна психологическа потребност от внимание и ние търсим дори тя да е негативна. Тоест ние понякога си търсим това някой да е лош с нас, да се държи лошо с нас, да ни повиши тон, да ни се скара, защото това е знак на признание. Това е знак, че ни вижда, че ни чува. Доста често в практиката се работи с такива случаи и доста често се случва. Доста по-често, отколкото си мислят. И какви са тези видове знаци на признание? Когато кажем благодаря, че ми помогна, това показва, че ние даваме знак на признание за нещо позитивно, което някой е направил. Обаче, когато кажем радвам се, че те има, означава, че ние безусловно сме благодарни за този човек. По същия начин. Това, което каза беше обидно, е нещо, което се опитваме другия да не прави и светваме фенерчето винаги на негативното с идеята да се поправим. Обаче това не работи доста често. Или ти си неудачен. Обида просто за личността. Ти няма какво да направиш, няма как да го направиш по друг начин, ти си просто неудачен. Тоест, какво посланието няма и нужда да опитваш. И всъщност, когато започнем да се фокусираме върху първите две, позитивни, особени, позитивни, възможност безусловни, всъщност ние се чувстваме много по-оценени и обичани от нашия партньор, който е от нас. И да, още един дисклеймър. По-добре негативен знак, отколкото никакъв такъв. Липсата на внимание е най-болезненото нещо.
Има ли някакви въпроси, замисли? Може би не. Добре. И сега, мога ли да бъда верен и на семейството, и на себе си? И аз си задайте този въпрос. Мога ли да бъда верен едновременно и на себе си, и на семейството си? Мога ли да дигнат ръка тези, които отговори на да? Аз след това наполовина се дигам ръка. Наполовина, добре. Добре. Втори въпрос за онези, които не вдигнаха ръка. Гузен ли ще съм, когато... Добре, не четете какво има на слайда, слушайте ме, моля. Гузен ли ще бъда, ако живея живота си? Гузен ли ще бъда към близките си, ако живея живота си? Това въпрос трябва да минат години, за да можеш да кажеш Истински отговор. Истински отговор, защото като дойде някой, който ти гледа децата. Окей, тук има много разсъждения. Добре. Добре, оставам ви с този въпрос. И това ви го разказвам, защото подхода, който използвам, се нарича системен подход в фамилна терапия. Няма да отнемам време да разказвам за него, но само ще ви спомена за това, че ние винаги сме част от някаква система. Ние, индивидите, сме една система. Нашето семейство е една система. Групите, в които присъстваме, са друга система. Града, в който живеем, е друга система. Държавата и така нататък. Ние винаги имаме някакво взаимодействие и контекст, в който се развиваме. И в тези системи, в които се намираме, има и такива скрити лоялности и невидими договори, които доста често ни ограничават живота. Ще ви дам няколко примера. Всички имаме някакви семейни роли. Това са някакви поведенчески модели, които са типични за нас точно в нашето семейство. Да речем, аз мога да бъда един много добър медиатор точно в моето семейство. Или мога да бъда черната овца точно в моето семейство, никъде другаде. Разбирате ли? И тези роли се формират от едни лоялности. Това е нашето усещане за вярност и дълг. И тези лоялности се пазят през едни договори, за които ние обикновено не говорим и не сме осъзнати. И това са нашите негласни, несъзнавани споразумения, които имаме в семейството. Сега ще ви дам един пример, много класически пример от нашата практика. Млада жена, която отказва да се омъжи, защото майка ѝ е страдала от неуспешен брак и е учила, че мъжете не заслужават доверие. Мъжете са негодници, всякакви такива изказвания. Ролята, в която е да бъде защитник на майка си. Договор, който има, ако се омъжиш, ще ми докажеш, че не си на моя страна. Това е много несъзнаван процес. И лоялността е, че несъзнателно ограничаваме личния си живот в името на вярност към тази болка на нашата майка, да речем. Ето по този начин стигаме до едни ограничения в личния си живот. И терапията помага да ги осветлим тези модели и да възстановим този баланс между принадлежност и индивидуалност. Това е здравословното. Хем да принадлежим, хем да бъдем индивиди. Как става това? И сега следващия въпрос. Какъв вярвате, че и ще бъде живота ви? Обикновено сценариите се свеждат до 3 големи групи. Ние сме печелищи в нашия сценарий, ние сме губещи или ние имаме един банален сценарий, нито печеля, нито губя. Какво са тези житейски сценарии? Според Ерик Бърн, това са нашите сценарии, които сме решили да правим в детството. И през зрелостта всъщност сценариите са онова, което реално се случва в живота ни. В психологията го казваме самосбъдващо се пророчество. Нещо, което си мислим, се материализира. Според други закони, които може би тук се споменават на фестивала, привличаш това, което мислиш. В психологията му казваме самосбъдващо се пророчество. Защо? Защото ако аз си мисля, че вие няма да ме харесате, влизайки тук, аз ще започна да се държа по-притеснително, по-обрано, ще нервнича, няма да си направя презентацията така, както искам да бъде. И вие наистина няма да ме харесате. Тоест, през поведението си аз ще докажа своите допускания, мисли. Да.
Тези сценарии са много несъзнавано създадени в нашето детство, разбира се, и са някакви стратегии за оцеляване, които сме се изработили. И тези стратегии всъщност са ни вършили перфектна работа за моментите, в които сме срещали предизвикателства. И те се формират от 2 годишна възраст. И вече до към 7 годишна възраст са се затвърдили. Представяте ли си колко рано в живота ни? И след това, след 7 годишна възраст, ние просто си гравитираме около тях, доказваме си ги и си казваме, ето, знаеш си? Да, и така се въртим в тях. Дори в моменти на стрес, доста често, нарича се соматично кодиране, ние дори заставаме по определен начин, говорим по определен начин, правим определени неща, без да искаме. Просто реагираме по този начин, защото влизаме в нашия сценарий. И сега ще ви разкажа за често срещани сценарии. Гарантирам, че ще се припознаете към 1 или 2 тези сценарии. Започваме с първия. Първо ще си свърша трудното, после ще очаквам хубавото. Или може да чуем изказвания от типа свърши си работата на време и така нататък. Или живота е борба. Първо трябва да се пребориш за еди какво си и тогава да се наслаждаваш на живота. Или първо трябва да си напишеш домашните, после да почиваш. Или първо трябва да спечелиш пари и после да си позволяваш почивка. И така нататък. И с този сценарий започваме да ограничаваме живота си. Той не е нещо лошо. Проблем обаче е когато е твърде краен. И когато не си позволяваме въобще удоволствие в живота. И затова с тези хора, след много работа, с вътрешно дете, вътрешен родител, вътрешен възрастен и така нататък, ние започваме да си позволяваме тези удоволствия. И започваме да изпитваме удоволствие в живота си. Има и други хора, които са пък обратното. Отивам на почивка или хващам си пътя и после ще го мисля. Първо ще се стремя към хубавото, пък после ще мисля каквото стане. Така. И сега, аз хубаво се го позволявам, обаче през цялото време си мисля, аз тук не съм си свършила работата. Хем съм там, хем обаче не мога да му се насладя, защото не съм си свършила работата. С тези хора работим в друга посока. Как пък да си свършат работата на време, така че реално да изпитват удоволствие от живота си, а не да е половин щастие, както се казва. Има и други хора с следния сценарий, които казват, никога не получавам това, което искам. Казваш, говориш и така дечка. Не, никога не става. Никога. Хубаво, обаче се оказва, че те винаги правят едно и също нещо. Или пък те не правят първата крачка. Всъщност казват никога, но никога не са опитвали истински. Както аз да речем, една скоба, много се съпротивлявах на всякакви социални мрежи, въобще не исках да се занимавам с тях. И си казвах, аз да не съм инфлуенсър, да си пускам социалните мрежи, така. Съпротивление 3-4 години. В момента, в който разбрах, че това е много неадаптивно от моя страна. И какво се случи? Всъщност, просто трябваше да направя първата крачка. Аз никога не бях направила истински. И се оказа, че не правим първата крачка истински. Има едни такива хора, които казват, винаги се случва на мене. Едно дърво да има, аз ще го оцеля или там каквото и да е. Все на мене се случва. Това е. Все на мене се случва, да речем, да имам технически проблеми. И си влизам аз в сценария. Обаче се оказва всъщност, че не правим нищо по-различно. Винаги оставям, да речем, презентацията да се е сложена флашка в последния момент. И аз очаквам, че в последния момент, като си слагам флашката всеки път, нещо ще се промени. Няма да се промени. Следващия сценарий е почти успях. Това са хора, които вечно, и не им достига и толкова малко им остава вече да свършат нещо, обаче все нещо се е случило. Обаче се оказва, че всъщност те просто никога не завършват нещата. И има и такива хора, които се зариват с ежедневни задачки. Това вършат, нямат много време да помислят на къде отиват. И за тях това е страхотно, защото те самите не знаят къде отиват.
И в момента, в който им свършат задачите и си викат, леле, какво ще правя? И с този сценарий работим в посока на това да осъзнаем какво наистина ни води в живота. А не просто на някакви празни обороти, нали, да въртим и да се зариваме с задачи, само защото не знам къде искаме да отиваме. Познате ли са в някой сценарий? Да. Може би в един-два, нали? Не е повече от един-два. Окей. Добре. И как се формират тези сценарии? Разбира се, чрез подкрепа от значимите други в живота ни. Най-често в ранното детство. Чрез поведения, думи. Често чрез забрани, команди. И интересното е, че когато сме деца, ние не си даваме сметка като възрастни, че децата интерпретират много буквално това, което чуват. Ще ви дам един пример, който може би ще го запомните за винаги. И това е защо не трябва да се казва на дете, което е осиновено, следното. Майка ти много те обичаше, но не можеше да се грижи за теб и затова те остави на мен. Защо? Ами защото детето чува буквално следното. Който обича, изостави. Децата просто мислят конкретно, те не мислят по същия начин, по който един възрастен с абстрактното си мислене може да си представи. И ето по този начин, не защото сме лоши родители, не защото искаме да лошо за децата си, а просто защото не си даваме сметка за някои неща и не сме ги знаели, можем да създадем такива вътрешни забрани и команди. Не се притеснявайте, всичко е поправимо и тези сценарии също се пренаписват. И даже съм много щастлива, че, както се казва, психотерапия и за моя син един ден, като порасне голям. Избягваме неизвестното. Всъщност това е част от това как работи мозъка ни. Той винаги избягва неизвестното. Неизвестното е най-лошото нещо. По-добре да сме с негативен сценарий и да сме с сценарий, който ни пречи и да се въртим като патев кълчище в лошия си сценарий, отколкото да погледам към някакъв друг сценарий, който не го знаем. Така че затова мозъка ни винаги се придържа към тези сценарии. И ако обърнете внимание на приказките, които си спомняте от детството или четете на внуците на децата си, доста често има един така повтарящ се сценарий с пепеляшка, грозното патенце и какво ли още не, че първо трябва да се случи нещо, за да настъпи щастието. Трябва много да страдаш. Трябва много да страдаш. Или живота е страдание. И така нататък. Дискутирайте тези приказки с децата си. Защото всъщност те много работят в съзнанието на децата и не само. Окей? И какво се случва, когато сме в сценарий? Както ви казах, заставаме с... Колко време има мощ? Извинявам. 6 минути. Супер. Добре. Реагираме дори на телесно ниво по един и същи начин, когато сме в сценарий. Автоматично и несъзнателно се активира. Използваме едни и същи стратегии, които водят до едни и същи резултати и си затвърждаваме сценария. Ето, както очаквах, така се случи. И ще ви дам един пример. Винаги се старая, но и да се провалям. Хубаво да, как се стараш точно? Какво правиш? Ще винаги се проваляш, ще винаги става едно и също. И така, работим, пак казвам, с вътрешния ни родител, който вече може да не е до нас. Ние сме големи хора, но той винаги остава в нас. Това е нашия вътрешен монолог. Винаги реагираме през емоционалните си състояния, които сме имали като деца. И като възрастни хора, които взимат информирани решения, се стремим да реагираме като зрели възрастни. Тук и сега. Това е посоката на работа. Така, как го пренаписваме сценария? Това е доста кратко казано, но най-общо осъзнаваме кога се активира, разграничаваме реалността тук и сега от миналото. Тоест, когато реагирам, се задавам въпроса, моята реакция адекватна ли е на това, което се случва тук и сега? Или аз съм се върнал някъде в миналото нещо, което мене всъщност така да ме афектира. Нормално ли е да съм толкова притеснена тук и сега при положение, че всичко е наред? И всички ми се усмихват. Тук и сега.
Добре. И сега искам да ви помоля, представете си, че е нощ. Искам да се настаните удобно, да си затворите очите и да си позволите да преживеете това, което ще преживеете. Така, сега съм ви подготвила една водена медитация, да се събудиш в своя живот, която ще премине през всичко, което чухте до момента. Не е нужно да помните нищо от лекцията, защото идеята на тази медитация е да си вземете това, от което имате нужда. Започваме. Представи си, че е ранно утро. Въздухът е чист и свеж. Лъчите на слънцето галят кожата ти. Ти се събуждаш в своя дом. Но нещо е различно. През нощта се е случило чудо. Без да знаеш как, животът ти се е трансформирал по най-добрия възможен начин. Как се чувстваш, още докато лежиш в леглото си? Какво усещаш в тялото си? Сърцето си, в ума си? Почувствай тази лекота, яснота и сигурност, които те обгръщат. Представи си как протича целият ти ден, стъпка по стъпка. Къде се намираш? С кого общуваш? С какво се занимаваш? Какво го прави различен от всички други досегашни дни? Каква нова свобода, радост и вдъхновение изпълват действията ти? Старите напрежения, лични, професионални, семейни, някак са се стопили. Там, където е имало вина, сега има приемане. Там, където е имало страх, сега има яснота. Там, където е имало самота, сега има връзка. Какво се е променило вътре в теб, за да се промени реалността ти? Представи си, че някой много близък човек се обръща към теб и ти казва: гордея се с теб, радвам се, че те има. Благодаря ти, че си такъв, какъвто си. Позволи си да чуеш тези думи. Позволи си да ги повярваш. Почувствай ги в сърцето си. И ти отвръщаш не с защита, не с съмнение, а с увереност и благодарност. Благодаря ти. Това означава много за мен. Какво получи днес от най-близкия си човек? Може би топла дума, докосване, прегръдка, подарък, жест, време, помощ или просто един поглед, който ти е бил достатъчен да се почувстваш значим, обичан и видян. Позволи си да приемеш това с отворено сърце, без вина, без усещане за дълг. Знаеш, че повече не е нужно да жертваш себе си в името на някой друг. Осъзнаваш, че семейната любов не се измерва с болка и роля, а с автентичност и истина. Нежно, с уважение, се освобождаваш от стари, ненужни и ограничаваш живота ти роли, дълг и сценарии. Няма нужда да страдам, за да докажа, че ви обичам. Семейство. Имам право на свой собствен път. И пак ви нося в сърцето си. Почувствай това вътрешно освобождаване. Чуй онзи вътрешен глас. Чуй онзи вътрешен глас, който досега те е спирал. Не си достатъчно добър, ще се провалиш, няма смисъл. Погледни го в очите. Той се променя. Гласът му става по-мек. Лицето по-спокойно. Той не е враг. Той просто е бил наранен. Сега се превръща в твой подкрепящ вътрешен приятел. Той ти подава ръка. Ваня. Вие тръгвате заедно напред. За първи път в съюз, а не в борба. Докато вървите по този път, изричаш вътрешно твоите нови истини. Не е нужно първо да страдам, за да бъда щастлив. Не е задължително след хубавото да идва нещо лошо.
Не е нужно да е перфектно, за да е достатъчно. Не винаги ще е така. Ако променя само едно свое действие, още днес мога да живея живота, който желая. Просто трябва да направя първата крачка. Винаги ще имам вътрешната сила. По-голяма от страданието, по-голяма от страха, по-голяма от съмнението. Представи си, че този чудесен ден те първа започва, че всичко, което чувстваш, не е илюзия, а е покана за действие. Усети сега краката, ръцете си. Дишай дълбоко. И когато си готов, отвори очи. Добро утро! Добре дошъл в собствения си живот. За мен и вярвам за цялата зала беше изключително полезно това, което направи. Колко много неща осветли. Аз вярвам, че човек, когато има нещо, което да осветли дадено в живота му, започва неговото вътрешно търсене и точно с тези лоялности. Искам да ти благодаря, да ти връча една грамота за участие в здраве и здраве, за стойността и ценността, която даде, едно скромно подаръче и да продължаваш да разгръщаш себе си и да живееш наистина живота, който ти желаеш да сътворяваш. Благодаря ти, аплодисменти за Петя. Само